Здравейте хора, аз съм Ингри. Сега ще играем на нашия скелетен сървър. Правя клипа за трети път, защото ми се получи два пъти. Ето в момента съм в един майнинг. Да, знам къде е изхода. Там някъде беше. Така, сега ми се спуснем малко надолу в фоната. Прави се на кирка, както един меч. Ето, даже тя дървени, че мога да ги използвам да ги опика. Така. Вземе скупам печката. Вземе workbench и излизаме. Да, хора, пуснал съм на Peaceful. По-нататък ще пусна на пак на там на Easy, както си бях. Надявам се да снимам около там, да мога да снимам повече от 10 минути. Не искам да се хъбя кирката. Да, хора, набрал съм вълна. И да, забравих да спомена, игра на Minecraft 1.8.2. Нещо много насичано. Я чакайте за малко да спра някои неща тук. Тъй... Няма разлика. Надявам се да ми изтърпят и гадния шибан лак. Извиня, че чупсвам. Надявам се да го издържате. Знаете, че не говоря, просто нямам за какво да казвам. В смисъл, аз ще ходя някъде много дълго, защото трябва да се намеря крави, да почна да ги размножавам и така. Хора, сигурно ще снимам по-рядко, не знам. В смисъл, да, на училище съм, ама... Вас какво ме интересува? Аз какво правя? Видяхте ли как се спална пред очите ми? Това сигурно е нов глич от играта. Как хора, само да видя колко минути е станал клипа и се връщам. И така хора, върнах се. Клипа не е много дълъг, може да продължа още малко. Извинявайте, ако снимам много кратки клипове, просто
там банджи кама ни дава повече, ако бях там някак си купен, ако можеха да ме го купят. В смисъл не, че не могат нашите, ама не. Закон е банджи кам купен. Прав са не, че не мога да се го оправя, ама нещо снима много къси клипове. Ого, тук се оформил къстовичка, яко. Към кола. Така хора, мисля след малко да спрям клипа. За хора не игра само една игра, игра и много други, например Fallout. Например, живота ми не е сам Майнкрафт. Ако някой това си мисли, ако не гледа клипа изобщо. Ако си го мислите, не е вярно. Клип на живота ми не е сам Майнкрафт, хора. Сега потъме в тази мина и виждаме лава. Така хора, тук гледам почти няма лава. Само да ни филна да скоча в нея. Се обера ерана. Всичко съм подготвя. Само да не се подкопая някъде тук. Да видим на кое ниво сме. На 62. Окей. О, не. Та лава трябва да се забори. Окей. Влеза по шифта. Така хора, продължаваме. Ето! Първата ни рядка руда. Добре. Това се случва в клип. Дами и господа, просто вече не знам какво да кажа. Опса. Направо вече аз се чудя да не сменя таковата на Minecraft Emerald. Не знам. Поредицата на Minecraft Emerald. Два Emerald в клип. На 23-то ниво. Това чак не вярвам, хора. После ако се питате как се върна горе, просто ще се продупча път. Аз и без това. Знаете ли какво ще сложи тук кирката? Аз и без това нямам какво да губя, смисъл нямам къща.
има някакъв досаден прилет тук.